31. Хари въведе паролата в GSM-а си и го включи на запис. След това започна разпита. Представи се, посочи делото, с което е свързан разпитът, и съобщи името, възрастта и адреса на Реджиналд Банкс. Прочете му правата от картичката, която винаги носеше в портфейла си, и продавачът отговори, че ги разбира и е готов да окаже съдействие, като изрично заяви, че не желая първо да се посъветва с адвокат. Банкс разказа започналата преди 20 години история за час и половина, като подхвана от Сауди Принсес. Нито веднъж не използва думата изнасилване, ала призна, че четиримата с Даулър, Хендерсън и Козгроув правили секс с Анеке и Есперсен в една каюта, докато тя била в безпомощно състояние след изпитие алкохол и опята, който Козгроув с Кришум поставил в чашата й, ромпун, седатив, който се давал на добитъка, за да го успокоят преди транспортиране. Бош знаеше за този транквилант от други свои разследвания. По-нататък бившият гвардеец обясни, че и Есперсен специално била нарочена от Козгроув, който им казал, че тя сигурно е естествена блондинка и че никога не е бил с такава жена. Когато Бош го попита дали Деже, Драмъндс бил в каютата по време на изнасилването, Банкс категорично отрече. Драмънд знаел какво става, обаче не участвал. Петимата не били единствените от 237 рота на кораба в този момент, но не бил замесен никой друг. Докато разказваше, Банкс се разплака, непрекъснато повтаряше колко съжалявал, че се е включил в случилото се в каютата. Заради войната, разбираш ли? На човек просто му става нещо. Бош и преди беше чувал това извинение, идеята, че смъртоносното напрежение и страхът по време на война дават на някого право да извършва отвратителни престъпления, за каквито иначе не би и помислил. Така можеше да се оправдава всичко, от избиването на всички жители на едно село до груповото изнасилване на безпомощна жена. Той не го приемаше и си помисли, че Анеке и Есперсен не била права. Това бяха военни престъпления и нищо не ги оправдаваше. Според него войната изкарваше наяве истинския характер на човек, добър или лош. Не изпитваше съчувствие към Банкс и неговите съучастници. Затова ли Козгроув е носил лекарството чак от щатите? В случай, че му стане нещо заради войната, още на колко жени го е давал, докато бяхте там? А преди това? В гимназията? Всички сте учили в една гимназия, баз държа. Нещо ми подсказва, че на оня кораб не сте проверявали действието му за пръв път. Не бе, човек, не бях аз. Никога не съм го използвал онова нещо. Даже и тогава не знаех, че го е използвал. Мислех си, че е просто, нали разбираш, пияна. Драмънд ми каза после. Какви ги говориш? Нали Драмънд го нямало там? Нямаше го. Говоря за по-късно. След като се върнахме тука. Той знаеше какво се е случило в каютата. Знаеше всичко. Бош се нуждаеше от повече информация, за да прецени ролята на Драмънд в престъпленията срещу Анеке и Есперсен. И за да попречи на Банкс да замаже нещата, изненадващо скочи на безредиците в Лос-Анджелис през 1992. Сега ми разкажи за Креншоу Булевард. Продавачът поклати глава. Какво? Не мога. Как така не можеш? Нали си бил там? Бях, ама не бях там, нали ти е ясно какво имам предвид? Не, не ми е ясно. Обясни ми. Ами, естествено, че бях там. Нали ни бяха мобилизирали. Но когато са застреляли онова момиче, аз бях далече от уличката. Бяха ни пратили с Хендерсън да проверяваме личните документи в другия край на нашите позиции. Значи твърдиш, и ти напомням, разпитът се записва, че изобщо не си виждал онова момиче, а не Кей Есперсен, жива или мъртва, докато си бил в Лос-Анджелис, така ли? Официално зададеният въпрос накара Банкс да се замисли. Разбираше, че детективът стяга примката. По-рано ясно му беше заявил, че ако каже истината, има надежда за него. Ако обаче излъжеше дори само веднъж, Бош нямаше да се опита да облегчи положението му. Като свидетел, оказващ съдействие на следствието, Банкс вече не без белезници. Вдигна ръце и прокара пръсти през косата си. До преди 2 часа си седеше на бара в клуба на ВВЧ, а сега буквално се бореше за живота си, живот, който по един или друг начин след тази вечер щеше да се промени. Добре, чакай, не твърдя такова нещо. Видях я. Да, видях я, обаче не знаех, че са застреляли точно нея в оная уличка. Бях далече от там. Научих, че е била тя, чак след като се прибрахме тука, някъде 2 седмици по-късно, честно.
Добре тогава, разкажи ми как я видя. По думите на Банкс, скоро след като 237-ма рота пристигнала в Лос-Анджелис, за да участва в овладяването на безредиците, Хендерсън съобщил на другите, че видял руслото момиче от кораба сред журналистите пред стадиона Колисиум, където частите на Калифорнийската национална гвардия се строявали след слизането им от камионите. Отначало никой не му повярвал, но Козгроув пратил Дръмънд да огледа репортерите, защото той не бил в каютата на Сауди принцес и тя нямало да го познае. Добре де, но как е щял да я познае той? Попита Бош. Беше я виждал на кораба и знаеше как изглежда. Просто не беше в каютата с нас. Твърдеше, че дори четирима са прекалено много. Хари реши, че обяснението звучи правдоподобно и му каза да продължи нататък. Банкс каза, че Дръмънд се върнал и потвърдил думите на Хендерсън. И значи всички се питахме какво иска тя и как ни е открила. Обаче Козгроув не се притесняваше, защото тя не можела да докаже нищо. Цялата тая история беше преди неща като ДНК и от место престъплението, нали ти е ясно какво имам предвид? Да, разбирам. И кога я видя самият ти? Банкс отговори, че видял и Есперсен, когато тяхната част получила заповед и се отправила към Креншоу. Репортерката последвала транспортната рота и фотографирала мъжете от частта, докато се разгръщали по булеварда. Преследваше ни като призрак, правеше ни снимки. Направо се побърквах от шубе. Хендерсън също. Мислехме, че ще пусне във вестника материал за нас или нещо подобно. Тя разговаря ли с теб? Не, с мене не. Изобщо. Аз Хендерсън. Поне аз не съм видял, а той беше с мене през повечето време. Кой я е убил, Реджи? Кой я е завел в оная уличка и я е застрелил? Ще ми се да знаех бе, човек, защото щях да ти кажа. Ама не бях там. Петимата после не сте ли разговаряли за това? Ами, да, разговаряхме, ама изобщо не стана дума кой го е извършил. Дръмъра взе нещата в свои ръце и каза, че трябвало да се договорим никога повече да не споменаваме за тая история. Карл бил богат и щял да се погрижи за всички ни, стига да си държим езика зад зъбите. В противен случай щял да се погрижи всички да си го получим. Как? Каза, че имал доказателства. Случилото се на кораба било мотивът и щели да ни съдят всичките. Престъпно сдружение за извършване на убийство. Бош кимна. Всичко съвпадаше с собствената му хипотеза за престъпното сдружение. Кой може да я е застрелил? Карли? С такова впечатление ли остана? Банкс свира мене. Ами, да, винаги съм си мислил така. Той я е замъкнал в оная уличка или я е примамил там, а другите са го вардили. Те бяха заедно, Карл, Франк и Дръмъра. Ама ние с Хендерсън не бяхме там бе, човек, казвам ти. И после същата вечер Франк Даулър отива на уличката да се облегчи и случайно открива група. Банкс само кимна. Защо? Защо изобщо си е направил труда? Защо просто не са оставили тялото там? Сигурно са щели да го намерят чак след няколко дни. Не знам. Предполагам, са си мислили, че ако го открият по време на безредиците, следствието ще се обърка тотално. Нали разбираш, че ще го проведат през куп за грош? Дръмъра бачкаше в шерифство, той ги разбираше полицейските работи. Момчетата разправяха, че всичко било напълно замряло. Беше си пълен хаос. Хари го гледа дълго, без да каже нищо. Да, и са били напълно прави, въздъхна накрая. Замисли се какви още въпроси да зададе на Банкс. Понякога, когато свидетелите правеха пълни признания, делото и самото престъпление придобиваха толкова много аспекти, че човек им губеше края. Спомни си, че до този момент всъщност го е довело оръжието на убийството. Проследи пистолета, помисли си. Чий е пистолетът, е който са я убили? Не знам. Не е мой. Моят е вкъщи, пазя го в сейф. Всички ли си донесохте барети от Ирак? Банкс кимна и му разказа, че тяхната бойна част карала камиони с пленени иракски оръжия до една яма, изкопана в саудитската пустиня, където ги взривявали и заравяли. Почти всички от ротата, които участвали в тази операция, си свили пистолети от камионите, включително петимата, които по-късно се оказали на Сауди принцес едновременно с Анеке и Есперсен. След това пренесли оръжията в Съединените щати. Банкс бил ротен интендант и ги скрил на дъното на кашоните с багажа. Все едно лисицата да варди курника, отбеляза той.
Ние бяхме транспортна рота и аз отговарях за подреждането на целия багаж. Нямаше проблем да пренесем оръжията в щатите. И после сте си ги взели, когато сте се върнали тук. Точно така. Обаче знам само, че моят си е в сейфа в къщи и това доказва, че не съм я убил аз. Всички ли ги носехте в Лос-Анджелис? Не знам. Аз не го носех. Иначе трябваше да го крия през цялото време. Все пак си отивал в град, в който цари тотален хаос, видял си го по телевизията. Не искаше ли да си по-добре въоръжен, за всеки случай? Не знам. Не. Кой си носеше пистолета? Не знам бе, човек. Вече не бяхме толкова гъсти, разбираш ли? Върнахме се след пустинна буря и всеки си тръгна по пътя. И после, когато ни мобилизираха за безредиците, пак се оказахме заедно. Обаче никой не е питал другите кой си носи иракския пистолет. Добре. Само още един въпрос за онези оръжия. Кой им изтри серийните номера? На лицето на Банкс се изписа объркване. Какво искаш да кажеш? Никой, доколкото знам. Сигурен ли си? Пистолетът, с който е убита жената в уличката, е бил с изтрит сериен номер. Никой от вас ли не го е направил? Не им ли изпилихте номерата? Не, защо да го правим? Тъйде, аз не съм. Пистолетите бяха нещо като сувенири от войната. За спомен. Бош се замисли. Според показанията на Чарлз Уошбърн пистолетът, който гангстерът намерил в задния си двор, вече бил с изтрит сериен номер. Това се потвърждаваше от факта, че убиецът е хвърлил оръжието през оградата, което предполагаше убеденост, че пистолетът не може да се проследи до него по никакъв начин. Но ако се вярваше на Банкс, не всички от петорката на Сауди Принсес бяха изтрили серийните номера след завръщането си от войната в залива. Само че поне един от тях трябваше да го е направил. В това имаше нещо зловещо. Поне един от петимата трябваше да е знаел, че оръжието ще е нещо повече от сувенир. Че някой ден ще го използва. Съсредоточи се върху следващите си въпроси. Знаеше, че е изключително важно да документира всички моменти от историята, включително настоящите и променящи се отношения между петимата мъже от кораба. Разкажи ми за Хендерсън. Според теб какво се е случило с него? Някой го уби, това се случи. Кой? Не знам. Той ми каза, че нищо не ни заплашва заради онова на кораба, защото е минало много време, и че понеже нямаме нищо общо с случилото се в Лос-Анджелис, и за това не ни заплашва абсолютно нищо. След този разговор повече не се били чували. Един месец по-късно обаче бяха убили Хендерсън при обира в ресторанта, на който бил управител. Ресторантът е собственост на Козгроув, нали? Попита Бош. Да. В един вестник от онова време пише, че възнамерявал да отвори собствен ресторант. Знаеш ли нещо за това? И аз го четох, обаче не знам нищо. Мислиш ли, че обирът е обикновена случайност? Мисля, че е предупреждение. Според мен е Крис е смятал, че не го заплашва нищо и че разполага с нещо, с което може да изнудва Карл. Отишъл е при него и му е казал, вкарай ме в бизнеса, иначе, нали знаеш, и после го очистват уж при обир. Нали разбираш, така и не заловиха убиеца. Няма и да го заловят. Тогава кой го е извършил? Откъде да знам бе, мама му стара? Карли има купища пари. Ако иска да се свърши нещо, ще намери кой, нали ти е ясно какво имам предвид? Бош кимна. Ясно му беше. Вдигна папката и я запрелиства в търсене на нещо, което да му подскаже следващия въпрос. Натъкна се на няколко снимки на фотоапарати като онези, които се знаеше, че е носила Анеке и Есперсен. От спецчастта за разследване на престъпления, извършени по време на безредиците, ги бяха разпратили в участъците, но без резултат. Ами фотоапаратите й? Нямало ги е. Виждал ли си някой с фотоапаратите? Банкс поклати глава. А лентата? Продължи Хари. Козгроув споменава ли е дали я извади лентата от фотоапарата й? Не и пред мене. Нямам абсолютно никаква представа какво се е случило на оная уличка бе, човек. Колко пъти да ти го повтарям? Не бях там. Бож внезапно си спомни един изключително важен момент, за който още не беше разпитал Банкс и мислено се укори, че едва не го е забравил. Със сигурност нямаше да има повече шанс да разговаря с Банкс. Щом нещата се задвижеха, той щеше да повика адвокат. Дори да продължеше да оказва съдействие под напътствията на защитника си, Хари едва ли щеше да има друга възможност да остане насаме с него.
Трябваше да измъкне всичко възможно от Банкс още сега. А хотелската стая на момичето. Някой е отишъл там след нейното убийство и е имал ключ. Взел го е от джоба й, след като я е убил. Още не бе свършил с въпроса, когато Банкс започна да клати глава. С което всъщност се издаде. Не знам нищо за това, заяви бившият гвардеец. Сигурен ли си? Ако скриеш нещо, все едно си ме излъгал. Само да разбера и край на сделката. Ще използвам всичко, което ми каза, срещу тебе. Нали ти е ясно? Виж, не знам много, веднага премина в отстъпление Банкс. Но когато бяхме там, чух, че Дръмъра пострадал и трябвало да отиде в болница. Имал мозъчно сътресение и останал в болницата през нощта. Обаче по-късно той ми каза, че всъщност не било истина. Двамата с Карл го измислили, за да може да напусне ротата, да отиде в нейния хотел и да провери дали там има нещо, нали разбираш, което ни уличава за оная работа на кораба. Бож вече знаеше официалната версия. Военният герой Дръмънд беше единственият от 237 рота, пострадал по време на лос-анджелиските мобилизации. А всичко се оказваше измама, част от плана за прикриване на групово изнасилване и убийство. И сега, с финансовата помощ на един от мъжете, които беше прикривал, той караше втори мандат като шериф и се целеше в Конгреса. Какво друго ти каза? Попита Хари. Какво е взел от хотелската стая? Мисля, че само записките й. Била си водила нещо като дневник, докато ни издирвала и се опитвала да научи кои сме. Сигурно е пишела книга за това. Записките още ли са у него? Нямам представа. Изобщо не съм ги виждал. Бош реши, че Дръмънд най-вероятно още пази дневника. С него, както и с останалата информация за случилото се, той можеше да контролира другите четирима съучастници. Особено богатия и влиятелен Карл Козгроув, който можеше да му помогне да осъществи амбициите си. Погледна дисплея на GSM-а си. Устройството продължаваше да записва. Бяха изтекли 91 минути. Оставаше да изяснят още един момент. Разкажи ми за Алекс Уайт. Продавачът поклати глава. Кой е Алекс Уайт? Твой клиент. Преди 10 години си му продал косачка. Какво общо има това? В деня, в който е получил доставката, ти си се обадил в Лапо и от негово име си се интересувал от хода на делото и Есперсен. Позна по очите му, че помни много добре. Да. Обадих се. Защо? Защо се обади? Защото се чудех какво става с делото. В един вестник прочетох за 10-та годишнина от безредиците. И значи се обадих да поразпитам. Няколко пъти ме прехвърляха от един на друг и накрая разговарях с един човек. Той обаче каза, че трябвало да се представя, иначе не можел да ми даде никакви сведения. Те не знам, видях името в някакъв документ и казах, че съм Алекс Уайт. Тъй де, той ми нямаше номера и адреса и знаех, че няма да ме разкрият. Бош кимна. Беше наясно, че ако Банкс не се беше обадил, той нямаше как да свърже нещата с Модесто и следствието нямаше да стигне до никъде. Всъщност, номерът ти е бил записан, каза Бош. Тъкмо за това съм тук. Банкс го гледаше безизразно. Само че нещо не разбирам, продължи Хари. Защо си се обадил? Нали не ви е заплашвало нищо? Защо си рискувал да събудиш подозрение? Не знам. Банкс свира мене. Направих го спонтанно. Видях вестника и се замислих за момичето. Чудех се дали. Нали разбираш? Дали още издирват извършителя? Бош си погледна часовника. Минаваше 10. Беше късно, ала не искаше да чака до сутринта, за да закара Банкс в Лос-Анджелис. Спря записа и го сейвна. И въпреки, че по принцип не се доверяваше на съвременната техника, направи нещо неочаквано и за самия него, използва имейла на GSM-а си и за всеки случай прати аудиофайла на Дейвид Чу. Телефонът му можеше да се развали, файлът можеше да се повреди, можеше да изпусне апарата в туалетната. Просто искаше разпитът на Банкс да е на сигурно място. След като чу сигнала, който показваше, че имейлът е пратен, се изправи и каза. Добре. За сега свършихме. Ще ме закараш ли при колата ми? Не, Банкс. Ти идваш с мене. Къде? В Лос-Анджелис. Сега ли? Сега. Ставай. Банкс обаче не помръдна. Не искам да ходя в Лос-Анджелис. Искам да се прибера вкъщи. Имам деца. Да бе. И кога за последен път си виждал децата си? Това накара Банкс да млъкне.
Сигурно и той не знаеше кога е било. Така си и мислех. Ставай. Искам да се прибера вкъщи. Виж, Банкс, идваш с мене в Лос-Анджелис. Утре заран ще те заведа при прокурор, който официално ще приеме показанията ти и после сигурно ще те изправи пред разширен състав съдебни заседатели. И чак след това ще прецени кога да се прибереш вкъщи. Банкс не помръдна. Вцепеняваше го собственото му минало. Защото знаеше, че независимо дали ще се отърве от повдигане на обвинение, животът му вече няма да е същият. Всички от Модесто до Мантека щяха да научат в какво е участвал, и на времето, и сега. Бош събра снимките и документите и ги подреди в папката. Положението е следното, каза той. Заминаваме за Лос-Анджелис. Можеш да пътуваш на предната седалка до мене. А мога и да те арестувам и да те закопчая отзад. Ако останеш в тая прегърбена поза през целия път, после сигурно никога няма да можеш да вървиш изправен. Как предпочиташ? Добре де, добре, ще дойда. Ама първо трябва да се изпикая. Хари се намръщи. Искането на Банкс беше основателно. Всъщност и самият той вече се чудеше как да отиде до туалетната, без да даде на арестанта шанс да промени решението си за всичко и да избяга. Добре, съгласи се Бош. Ела. Влезе в банята пръв и провери прозореца над туалетната чиния. Измъкна дръжката на бравата и я показа на Банкс, за да го убеди, че бягството е невъзможно. Давай, пикай. Върна се в стаята, но остави вратата отворена, за да чуе, ако бившият гвардеец направи опит да отвори прозореца или да го разбие. Докато Банкс пикаеше, се огледа за място, където да го окове, за да се изпикае и той преди 5-часовото шофиране. Накрая се спря на таблата на леглото. После бързо си събра багажа и след като Банк спусна водата и излезе от банята, го накара да седне на леглото и го окова за таблата. Какво правиш, по дяволите? Възмутено възкликна Банкс. Просто се подсигурявам в случай, че промениш намеренията си, докато я спусна една вода. Докато пикаеше, чу вратата да се отваря с трясък. Бързо вдигна ципа си и се втурна в стаята, готов да се хвърли след Банкс. И видя, че той все още е окован за таблата. А после видя мъжа, който стоеше на прага, насочил оръжие срещу него. Дори без униформа и хитлеровите мустачки, каквито му бяха изрисували на предизборния плакат, го позна. Беше Д.Ж. Д.Ж. Драмънт, шерифът на окръг Станислаус. Едър, висок и красив, с волева брадичка. Мечтата на всеки организатор на предизборна кампания. Детектив Бош, каза Драмънт. Не сте ли малко извън своята юрисдикция, а? 32. Драмънт му заповяда да си вдигне ръцете, приближи се, извади пистолета му от кобура и го пъхна в джоба на зеленото си ловджийско яке. После кимна към Банкс и каза. Свали му белезниците. Хари извади ключовете от джоба си и ги отключи. Сложи си едната гривна на лявата китка. Бош се подчини и пусна ключа в джоба си. А сега, Реджи, ти го закопчай. Зад гърба. Бош позволи на Банкс да го закопчае. Драмънт се приближи и се наведе към него. Къде ти е GSM-ът? В предния десен джоб. Докато го вадеше, шерифът дишаше почти в лицето му. Не биваше да мътиш водата, детектив, каза той. Щом казваш? Драмънт извади ключовете, после опипа и другите му джобове, за да се увери, че няма нищо друго. Отиде при леглото, вдигна сакото му и го претърси. Намери портфейла с служебната му карта и ключовете на колата и ги прибра. Измъкна изпод колана на кръста си друг пистолет и го подаде на Банкс. Пази го, Реджи. Отиде до масата, отвори папката с нокътя на показалеца си и се наведе, за да разгледа снимките на фотоапаратите, които беше носила Анеке и Есперсен. Е, с какво се занимаваме тук, господа? Той се опитваше да ме накара да си призная, дръмър, запелтечи Банкс, сякаш непременно трябваше да изпревари отговора на Бош. За онова на кораба и в Лос-Анджелис. Знае за кораба. Буквално ме отвлече. Обаче аз не му издадох нищо. Драмънт кимна. Браво, Реджи. Браво. И продължи да прелиства материалите в папката, като обръщаше страниците само с нокът. Бош знаеше, че вниманието на шерифа всъщност не е насочено към тях. Опитваше се да прецени в какво положение се е озовал и как трябва да реагира. Накрая Драмънт затвори папката и я пъхна под мишница. Май ще идем да се поразходим. Хари най-после проговори, макар да разбираше, че опитът му е обречен на неуспех. Наясно си, че не бива да го правиш, шерифе.
Не разполагам с нищо друго, освен подозрения, които не вършат никаква работа. Драмънд се усмихна заплашително. Не знам. Струва ми се, че човек като тебе не разчита само на подозренията си. Може да се изненадаш, но се случва често. Шерифът огледа стаята, за да се увери, че не е пропуснал нищо. Добре, Реджи, вземи сакото на детектив Бош. Сега ще се поразходим с неговата кола. Паркингът пустееше. Натикаха го на задната седалка и Драмънд даде ключовете на Банкс и му нареди да седне зад вулана. Самият той се настани отляво до Бош. Накъде? Попита Банкс. Към Хамит Роуд. Банкс излезе от паркинга и потегли към рампата на шосе 99. Драмънд продължаваше да държи пистолета си в ръка. Как разбра? Попита Хари и видя в мрака самодоволната усмивка на шерифа. Как разбрах, че дошиш наоколо ли? Ами, допусна няколко грешки, детектив. Първо, снощи си оставил кални следи по хеликоптерната площадка в имението на Карл Козгров. Той ги видял сутринта и ми се обади. Каза, че имал неканен гост, и аз пратих двама от хората си да проверят. Второ, тази вечер ми звънна Франк Даулър и ми каза, че нашият Реджи пил в клуба с човек, който искал да купи пистолет на Иракската републиканска гвардия. Съвпадението на всичките тези неща ме накара да се замисля и... Той ме измами, Драмър, обади се от предната седалка Банкс, опитваше се да срещне очите на шерифа в огледалото. Нямах представа, сериозно. Мислех, че наистина е колекционер, така че се обадих на Франк да го питам иска ли да продаде пистолета си. Когато се чухме предишния път, той търсеше пари. Досетих се, Реджи. Само че на Франк са му известни някои неща, които ти не знаеш, пък и беше нервен, защото вчера някакъв непознат идвал да разпитва жена му за него. И погледна Бош, за да му даде да разбере, че знае кой е бил посетителят. Франк събрал 2 и 2 и прояви благоразумието да ми се обади. Тогава позваних тук-там и скоро установих, че в Blue Light е отседнал човек, чието име си спомнях от една отдавна отминала нощ. И тук си допуснал грешка, детектив. Регистрирал си се под истинското си име. Бош не отговори. Загледа се през прозореца в мрака и се опита да се ободри с мисълта, че е пратил на партньора си аудиофайла с разпита на Банкс. Чу щеше да го открие, когато на сутринта си провереше имейла. Можеше да използва този факт по някакъв начин, за да се договори за свободата си, ала му се струваше прекалено рисковано. Не знаеше какви хора или връзки има Драмънд в Лос-Анджелис. Не биваше да излага на опасност партньора си и записа. Трябваше да се задоволи с това, че каквото и да се случи с него тази нощ, историята ще стигне до чуяне и Есперсен ще бъде отмъстена. Справедливостта щеше да възтържествува. Скоро навлязоха в окръг Станислаус. Банкс попита кога ще може да вземе колата си и Драмънд му отговори да не се безпокои, ще ли да я приберат по-късно. Когато наближиха изхода за Хамит Роуд, Банкс даде мигач. Отиваме при шефа, а? Обади се Бош. Нещо такова, отвърна шерифът. Завиха към Бадемовата гора и се насочиха към огромния портал на имението. Драмънд нареди на Банкс да спре по-напред, за да може да натисне бутона на домофона от задната седалка. Да. Чу се глас. Аз съм, отговори Драмънд. Всичко наред ли е? Да. Отвори. Порталът се отвори, Банкс подкара към шато. Той за 2 минути изминаха разстоянието, което предишната нощ Бош беше извървял за цял час. Той се опря на страничния прозорец и погледна нагоре. Стори му се по-тъмно от вчера. Облаците се бяха сгъстили и скриваха звездите. Излязоха от гората и Хари видя, че прожекторите са изключени. Може би нямаше достатъчно вятър, за да задвижи генератора зад сградата. А може би Козгров просто искаше да създаде нужната обстановка за онова, което щеше да се случи. Фаровете осветиха черния хеликоптер на площадката. На обръщалото пред шатото чакаше мъж. Банкс спря и мъжът се качи отпред. На светлината на лампичката в купето Бош видя, че е Карл Козгров. Едър и широкоплещест, с буйна къдрава сива коса. Познаваше го от снимките. Драмънд мълчеше, но Банкс се развълнува от срещата с старото си приятелче от Националната гвардия. Карл, отдавна не сме се виждали. Козгров го погледна хладно. Явно не се радваше чак толкова. Здрасти, Реджи. И толкова. Шерифът нареди на Банкс да потегли по сервизния път, който завиваше зад шатото, минаваше край гаража и продължаваше по склона зад имението.
Скоро стигнаха до староста връх Плевник, заобиколен с ограда за добитък. Изглеждаше изоставен. Какво ще правим? Попита Банкс. Ние ли? Отвърна Дръмънд. Ще се погрижим за детектив Бош, защото детективът явно не може да остави на мира призраците от миналото. Спри пред Плевника. Банкс се подчини и фаровете осветиха голямата двукрила врата. На лявото крило имаше табела «Влизането забранено». Вратата беше затворена с голямо плъзгащо се резе. Имаше и верига, заключена с катинар. Вътре се вмъкват хлапети, оставят си кеновете от мира и осират всичко, осведоми ги Козгров, сякаш искаше да обясни защо Плевникът е заключен. Отключи, каза Дръмънд. Собственикът на имението слезе и тръгна към вратата. Сигурен ли си, Дръмър? Обади се Банкс. Не ми викай така, Реджи. Отдавна престанаха да ме наричат с това име. Извинявай. Няма. Ама сигурен ли си, че трябва да го направим? Пак почваш с това ние. Кога сме правили нещо заедно, Реджи? Имаш предвид мен, нали? Защото винаги аз замитам онова, което осирате вие. Банкс не отговори. Козгров отключи катинара и отвори дясното крило. Давай да свършваме с тая работа, рече Дръмънд. Слезе от колата и затръшна вратата зад себе си. Банкс се позабави и използвайки момента, Хари срещна погледа му в огледалото. Не ставай съучастник в това, Реджи. Той ти даде пистолет. Можеш да го предотвратиш. Какво чакаш, Реджи? Подвикна Дръмънд. Хайде слизай. А, не знаех, че искаш да дойда и аз. Банкс слезе и Дръмънд измъкна Хари от колата и нареди. В Плевника, Бош. Докато го водеха към отворената врата, Бош отново вдигна очи към черното небе. Щом влязоха, Козгров включи единствената лампа, която беше толкова високо под напречните гради на тавана, че хвърляше съвсем слаба светлина долу. Дръмънд отиде при един от централните стълбове, които поддържаха сеновала, и го натисна, за да изниза здравината му. Стори му се стабилен. Тук, каза той. Доведи го. Банкс бутна Бош напред. Шерифът го хвана, завъртя го е гръб към стълба и насочи пистолета си към лицето му. Не мърдай, Реджи, окови го за гредата. Банкс извади ключовете от джоба си, отключи едната гривна на белезниците, после окова ръцете на Бош зад стълба. Това означаваше, че няма да го убият. Поне за сега. Неизвестно защо им трябваше жив. Щом го оковаха, Козгров събра смелост и се приближи. Знаеш ли какво трябваше да направя? Трябваше да изпразня пълнителя си в гърба ти на оная уличка. Така щях да си спести тази неприятна история. Ама сигурно съм се прицелил прекалено високо. Стига, Карл, спря го Дръмънд. Просто се прибери в къщата и изчакай Франк. Ние ще се погрижим за това и ще дойдем при вас. Козгров изгледа Бош и се усмихна злобно. После каза. Заповядай, седни. И го изрита в левия крак и го натисна по рамото. Хари се свлече надолу по стълба и тежко се стовари по задник на земята. Карл. Стига бе, човек, остави да се оправим ние. Козгров се отдръпна и в същия момент Бош проумя какво иска да каже с това, че се е прицелил прекалено високо. Той беше гвардеецът, открил огън онази нощ на место престъплението, когато всички бяха залегнали. Хари разбра, че не е видял никого на покрива, че само е искал да опъне нервите до крайност и да отвлече вниманието от престъплението, което е извършил. Ще чакам в колата, заяви Козгров. Не. Ще оставим колата тук. Не искам Франк да я види, когато дойде. Може да се изнерви. Жена му е казала, че Бош го е търсил. Добре. Ще се прибера пеш. Козгров излезе от Плевника и Дръмънд се изправи пред Хари, бръкна в джоба на якето си и извади пистолета на детектива. Ей, Дръмър, нервно каза Банкс. Защо Франк не бива да види колата? Защо Франк? Казах ти да не ми викаш така, Реджи. Вдигна ръка и опря долото на оръжието в слепоочието на Реджи Банкс. Все още гледаше надолу към Бош, когато дръпна спусъка. Разнесе се оглушителен гърмеж и Хари беше опръскан от кръв и късчета мозък миг преди тялото на продавача да се строполи на осеяние с сенопот. Дръмънд прибра пистолета на Бош и се наведе, за да вдигне оръжието, което преди малко бе дал на някогашния си боен другар. Когато остана насаме с него в колата, ти му каза да го използва срещу мене, нали? Хари не отговори и шерифът продължи. Да не си мислиш, че щеше да се сети да провери дали е зареден.
извади празния пълнител и го размаха пред лицето на Бош. Познал си, детектив. Търсил си слабото звено, затова си се насочил към Реджи. Браво! Бош разбра, че е сгрешил. Това щеше да е краят. Вдигна коленете си и притисна гръб към стълба. Приготвяше се. После сведе глава, затвори очи и повика спомена от един чудесен ден на дъщеря си. Беше неделя и Хария заведе на празния паркинг на една недалечна гимназия, за да я учи да шофира. Започна зле, тя постоянно натискаше педала на спирачката. Но накрая вече ловко владееше колата и проявяваше по-големи способности от повечето шофьори, с които Бош се срещаше на улиците на Лос-Анджелис. Гордееше се и нея нещо повече, Мади също бе горда от себе си. И след урока, когато си размениха местата и Хари караше към вкъщи, тя му каза, че иска да стане ченге, че иска да продължи неговата мисия. Дойде му абсолютно неочаквано, просто нещо, което е покълнало от тяхната близост в онзи ден. Замисли се за това и усети, че го обзема спокойствие. Щеше да отнесе този последен спомен със себе си в черната кутия. Да не вземеш да хукнеш на някъде, детектив, изтръгна го от унеса му гласът на Дръмънд. Ще ми трябваш по-късно. Хари отвори очи и погледна нагоре. Шерифът кимна и тръгна към вратата. Бош го видя да затъква под пояса си оръжието, което беше дал на Банкс. Лекотата, с която го бе убил, и опитното движение, с което пъхна пистолета под якето си, изведнъж накараха всичко да си дойде на мястото. Човек не можеше толкова хладнокръвно да убие някого, ако вече не го е правил. Детективът разбираше, че през 1992 само един от петимата съучастници е имал работа, за която е можел да се окаже полезен непроследим пистолет без сериен номер. Че за Дръмънд оръжието от Иракската републиканска гвардия не е било само сувенир. И че тъкмо за това го е носил със себе си в Лос-Анджелис. «Ти си бил», каза Бош. Шерифът спря и се обърна. «Каза ли нещо?» Хари впери очи в него. «Казах, че си бил ти. Не Козгроув. Ти си я убил». Шерифът се върна при него и обходи с поглед тъмните кътчета на плевника. После свира мене. Знаеше, че държи всички козове. Разговаряше с мъртвец, а мъртвецът не можеше да го издаде. Тя започваше да става досадна, отвърна Дръмънд. И се ухили. Явно му доставяше удоволствие да разкрие престъплението си пред Бош след 20 години. Хари се възползва от момента. Как успя да я примамиш в уличката? Нямаше нищо по-лесно от това. Просто отидох при нея и казах, че знам кого търси и какво я интересува. Че съм бил на кораба и съм чул за това. И че мога да й дам информация, обаче ме е страх и не мога да говоря. Уговорихме се да се срещнем в 5 сутринта на оная уличка. И тя прояви глупостта да дойде. Дръмънд кимна. Пито, платено. Ами фотоапаратите й? Също като пистолета. Хвърлих всичките й вещи през оградите на къщите в квартала. Първо извадих лентите, естествено. Бош си го представи. Фотоапаратът, появил се изневиделица в нечий заден двор, щеше да бъде прибран или даден в заложна къща. Никой нямаше да го предаде в полицията. Нещо друго, детектив? Попита Дръмънд. Очевидно се наслаждаваше на възможността да се поперчи с интелигентността си пред Хари. Да. Щом си го извършил ти, как успя да контролираш Козгроув и другите цели 20 години? Нищо по-просто. Карл младши щеше да бъде лишен от наследство, ако неговият старец научеше, че е замесен в такива неща. Другите просто се подчиняваха или умираха. Шерифът тръгна към вратата. На прага спря, обърна се към Бош и с мрачна усмивка угаси лампата. Лека нощ, детектив. Излезе и затвори вратата. Бош чу плъзгането на стоманеното резе. Беше в пълен мрак. Ала беше жив, поне за сега. 33. И по-рано беше чакал в мрак. И в онези случаи изпитваше страх, че смъртта е съвсем наблизо. Знаеше също, че ако почака, някак си ще започне да вижда, че на всички тъмни места има скрита светлина и че ако я открие, тя ще го спаси. Знаеше, че трябва да се опита да проумее какво и защо се е случило преди малко. Не би трябвало да е жив. Всичките сценарии свършваха с неговата смърт. С това, че шерифът го застрелва в главата по същия хладнокръвен начин, по който беше екзекутирал Реджи Банкс. Дръмънд замиташе всички следи, оправяше всички каши, а Бош бе част от тях. Нямаше логика да го пощадят, дори само временно. Трябваше да разбере причината, ако искаше да оцелее.
Само че първо трябваше да се освободи. Остави всички други въпроси и се съсредоточи върху бягството. Стъпи на краката си, оттласна се нагоре и бавно се изправи. В тази поза можеше по-добре да прецени обстановката и възможностите. Започна с стълба, града, дебела почти педя. Блъсна го с гръб, но той дори не потрепери, само го заболя. Стълбът нямаше да помръдне, трябваше да го приеме за даденост. Погледна нагоре и в тъмнината едва различи силуетите на трегерите. Беше ги видял и на светло и знаеше, че няма как да се изкатери до тях, за да се освободи. Сведе очи надолу, но краката му потъваха в мрака. Помнеше, че подът е от пръст и че по пръста е разхвърлена слама. Подритна подножието на стълба с пета и усети, че е закрепен здраво, ала нямаше представа по какъв начин. Имаше избор, да чака Драмънд да се върне или да се опита да избяга. Спомни си образа на дъщеря си, който бе повикал пред очите си, и реши, че няма да се даде лесно. Щеше да се бори до край. Разбута сламата с крак, зарита пръста с пета и започна да дълбае дупка. Разбираше, че това е последният му отчаян шанс, и риташе яростно, сякаш риташе всички, които някога са го възпирали. Петите го заболяха ужасно. Китките му бяха толкова силно изпънати назад, че пръстите му изтръкваха. Ала той не обръщаше внимание на това. Искаше да изрита всяко нещо, което някога му е пречило. Усилията му се оказаха напразни. Скоро стигна до нещо, което най-вероятно беше бетонната основа на стълба. Нямаше да успее да го измъкне, нямаше да се измъкне и самият той. Накрая се отказа и се отпусна напред с сведена глава. Обзе го изнемога и усещане, граничещо с поражение. Започваше да разбира, че единственият му шанс да направи своя ход, когато Драмънд се върне. Ако успееше да измисли причина шерифът да му свали белезниците, щеше да е в състояние да се съпротивлява. Можеше да се опита да му отнеме пистолета или да побегне. Така или иначе, нямаше друга надежда. Но как можеше да принуди Драмънд да се откаже от единственото си стратегическо предимство? Замисли се. Трябваше да е на щрек. Трябваше да е готов за всякакви възможности. Започна да си припомни разказа на Банкс в мотела в търсене на някой елемент от историята, който да използва. Трябваше да заплаши шерифа с нещо, нещо скрито, до което можеше да го отведе единствено той, Хари. Все още бе категорично убеден, че не бива да споменава за пратения на Чуимейл. Не можеше да изложи партньора си на потенциална опасност, нито да позволи на Драмънд да унищожи доказателството. Признанията на Банкс бяха прекалено важни, за да ги използва като разменна монета. Не се съмняваше, че шерифът вече е проверил GSM-а му, но в менюто се влизаше с парола. И телефонът се само заключваше след три неуспешни опита за нейното въвеждане. Ако Драмънд продължеше да се опитва, накрая щеше да предизвика изтриване на паметта. Това изпълваше Хари с увереност, че записът ще стигне до Чу, без шерифът да узнае. Имаше нужда от нещо друго. Трик, сценарий, нещо, което да използва. Но какво? Зъбните колела на ума му се въртяха отчаяно. Трябваше да има нещо. Тръгна от факта, че Драмънд е застрелил Банкс, защото е знаел, че продавачът е направил признания пред Бош. Можеше да излъже, че Банкс му е показал нещо, някакво доказателство, което е криел като кос в ръкава си. Нещо, с което е можел да обърне нещата срещу Косгроув и Драмънд, ако е имал такава възможност. Но какво? Изведнъж му хрумна нещо. Пак оръжието. Проследи пистолета. Цялото разследване се основаваше на този принцип. Нямаше причини да го променя сега. Банкс беше казал, че е бил интендант на транспортната рота. Тъкмо той скрил сувенирните оръжия на дъното на кашоните с багажа, за да ги пренесат в щатите. Той бил лисицата, вардеща курника. Хари щеше да излъже Драмънд, че лисицата имала списък. Че Банк се запазил списъка с серийните номера на пистолетите и имената на хората, които са ги получили. И че в този списък е името на гвардееца, получил пистолета, с който е убита Анеке и Есперсен. Че списъкът е бил скрит, но след смъртта на Банкс скоро ще се появи на бял свят. И че единствено Бош може да отведе Драмънд при него. Обзе го надежда. Трикът можеше да мине. Не точно в тази форма, но Хари можеше да доразвие сценария. Трябваше да подсили краските. Имаше нужда от причина, която да породи у Драмънд сериозна загриженост, основателен страх, че след смъртта на Банкс списъкът ще излезе наяве и ще го изобличи. Бош започваше да вярва, че има шанс.
Само трябваше да опакова историята в повече подробности и правдоподобност. Само трябваше. Изведнъж осъзна, че има светлина. Слабо зеленикаво бяло сияние до краката му, мъгляв кръг от точки, не по-голям от монета. И нещо в кръга се движеше. Светло петънце, напомнящо далечна звезда, което обикаляше от точка до точка по кръга. Часовникът на Реджи Банкс. И в този момент му просветна как може да избяга. В главата му светкавично се оформи план. Той се смъкна надолу по стълба и приклекна. Въпреки болките в бедрата и сухожилията отпусна тежестта си върху десния си крак и опря гръб в стълба, после протегна левия си крак и се опита да придърпа с пета китката на убития. След няколко неуспешни опита най-после премести ръката на Банкс, изправи се и се завъртя на 180 градуса около градата. Този път се плъзна чак до пода, протегна пръсти към китката на мъртвеца и с огромни усилия успя да я достигне. Като я държеше с две ръце, се напрегна, за да изтегли трупа максимално близо. Разкопча каишката на часовника и я хвана с лявата си ръка, тъй че езичето да щръкне. После завъртя китката си и пъхна стоманеното езиче в ключалката на дясната гривна. Докато работеше, си представяше процеса. Ключалката на белезниците се отключваше изключително лесно, стига човек да не го правеше на тъмно и ръце зад гърба. Ключът представляваше лост, че само един нарез и беше универсален, защото белезниците често преминаваха заедно с арестантите от един полицай на друг. Ако всеки чифт имаше собствен ключ, и без това тежката система щеше да се обремени още повече. И докато въртеше езичето в ключалката на гривната, Хари разчиташе тъкмо на това. Лесно можеше да го направи с комплекта шперцове, който носеше скрит зад служебната си карта в конфискувания от Дръмънд портфейл. Отключването на белезниците с езиче на катарама на часовникова каишка обаче си беше истинско предизвикателство. И все пак му отне по-малко от минута. След като се освободи от стълба, Бош отключи втората гривна още по-бързо и тръгна към вратата, ала се препъна в трупа на Банкс и се просна по очи в сламата. Изправи се, ориентира се и пак тръгна напред, като се движеше с протегнати ръце. Когато стигна до вратата, се пресегна наляво и заопипва стената за електрическия ключ. Лампата светна и Хари огледа вратата. Беше чул Дръмънд да плъзга външното резе, но въпреки това се опита да я отвори. Усилията му не дадоха резултат. Направи още два опита с същия резултат. Огледа се. Нямаше представа дали Дръмънд и Козгроув ще се върнат след минута или след час, ала знаеше, че трябва да бърза. Заобиколи трупа и навлезе в по-тъмните части на плевника. На задната стена имаше друга двукрила врата, също заключена. Обиколи помещението, но нямаше други врати. Нямаше и прозорци. Изруга на глас. Опита се да се успокои. Спомни си, че когато пристигаха и фаровете на колата осветиха плевника, бе видял врата за товарене и разтоварване на сеното горе на сеновала. Бързо отиде до дървената стълба до един от носещите стълбове и се покатери по нея. В сеновала все още имаше бали сено, зарязани след изоставянето на плевника. Бош ги заобиколи и отиде при двукрилата врата. Тя също беше заключена и тежък катинар. Можеше да го отключи с шперцовете, ала те бяха в портфейла му, а той се намираше в джоба на Дръмънд. Тук токата на часовниковата каишка нямаше да му помогне. Пътят му за бягство продължаваше да е затворен. Наведе се да разгледа резето на слабата светлина. Помисли си дали да не се опита да разбие вратата с ритници, но дървото изглеждаше здраво. Ритниците само щяха да вдигнат шум. Преди да слезе долу се огледа за нещо, което можеше да му помогне да избяга или да се отбранява. Инструмент е който да откърти резето, та дори да е тояга. Вместо това намери нещо още по-полезно. Зад една редица разкъсани бали имаше ръждива вила. Пусна вилата долу, като внимаваше да не падне върху тялото на Банкс, после слезе, взе я и отново затърси път за бягство. След като не откри, претършува дрехите на убития с надеждата, че може да носи джобно нощче или нещо подобно. Не намери оръжие, но намери ключовете от Форда, Дръмънд беше забравил да ги вземе. Отиде при вратата и за пореден път я натисна, макар да знаеше, че няма да се отвори. Стоеше на няма и 5 метра от колата си, ала не можеше да стигне до нея. Под кашоните с екипировка в багажника имаше друга кутия, която бе пренесъл от служебния си автомобил. Кутията с втория му пистолет. Изюбър Ултракери 45 калибър, с 7 патрона в пълнителя, плюс един в патронника за късмет. Мамка му, прошепна той.
Нямаше друг избор освен да чака. Трябваше да надвие двамата въоръжени мъже, когато дойдеха. Бош протегна ръка, натисна електрическия ключ и плевникът отново потъна в мрак. Сега разполагаше с вилата, тъмнината и елемента на изненада. И в крайна сметка реши, че шансовете му са прилични. 34. Не се наложи да чака дълго. Не повече от 10 минути след като угаси светлината, чу стържене на метал в метал. Резето се плъзгаше, само че бавно, и Бош си помисли, че Драмант иска да го изненада. Вратата плавно се отвори. Застаналият отстрани детектив видя мрака навън и усети нахлулия студен въздух. И едва различи един единствен силует. Вдигна вилата. Стоеше до електрическия ключ. Единият от двамата първо щеше да се насочи натам, за да включи лампата. Възнамеряваше да замахне от равнището на раменете си и да го пронижи с зъбите. Обезврежда единия и взима пистолета му. И тогава силите щяха да се изравнят. Ада самотната фигура не тръгна към ключа. Стоеше неподвижно на прага, сякаш изчакваше очите и да се приспособят към тъмнината. После направи три крачки напред. Бош се оказа неподготвен за това. Очакваше да тръгне към ключа, а сега беше прекалено далеч. Изведнъж в плевника засия светлина, само че не отгоре. Влезлият носеше фенерче. И на Хари му се стори, че силуетът е женски. Влезлият го подмина, държеше фенерчето една ръка пред тялото си. Хари не виждаше лицето, но по ръста и походката можеше да прецени, че не е нито Драмънт, нито Козгров. И беше жена, определено. Лъчът обиколи плевника, после рязко се насочи към трупа. Жената се втурна към него и освети лицето на убития. Банкс лежеше по гръб с широко отворени очи и ужасяваща рана на дясното слепоочие. Лявата му ръка беше изпъната под неестествен ъгъл към носещия стълб. Часовникът му лежеше в сламата до градата. Жената клекна до Банкс и плъзна лъча по тялото му. И в този момент най-после освети първо оръжието в другата си ръка, а после и лицето си. Бош отпусна вилата и излезе от укритието си. Детектив Менденхол. Следователската се извъртя надясно и насочи пистолета към него. Той вдигна ръце. В едната все още държеше вилата. Аз съм. Осъзна, че сигурно и прилича на някаква карикатура на прочутата картина американска готика с държащия вила фермер и жена му, само че без жената. Пусна вилата в сламата. Менденхол отпусна оръжието и се изправи. Какво става тук, Бош? Хари забеляза, че е забравила собственото си настояване за уважително обръщение. Вместо да отговори, той отиде до вратата и надникна навън. Виждаше светлините на шатото между дърветата, ала от Козгров и Драмънт нямаше и следа. Излезе навън, отиде при колата си и отвори багажника с дистанционното. Менденхол го последва. Попитах какво става, детектив Бош. Хари извади един от кашоните от багажника и го остави на земята. Говорете тихо. Какво правите тук? Заради докладната на Ото ли сте ме проследили толкова надалеч? Не точно. Тогава защо? Бош извади пистолета и го провери. Исках да разбера нещо. Какво? Хари прибра пистолета в кобура, извади резервен пълнител от кутията и го пъхна в джоба си. Какво правите? Нещо ми подсказваше, че не заминавате на почивка. Той тихо затвори багажника и се огледа, за да се ориентира. После се обърна към Менденхол. Къде е колата ви? Как дойдохте до тук? Паркирах на същото място, където и вие снощи. И дойдох по същия път. Детективът сведе поглед към обувките й. Целите бяха в кал. Следили сте ме и сте сама. Някой изобщо знае ли къде сте? Тя извърна очи и Бош разбра, че отговорът е отрицателен. Менденхол го беше следила неофициално, както неофициално разследваше убийството на Анеке и Есперсен самият той. Угасете фенерчето, каза Хари. Светлината ще ни издаде. Тя се подчини. Е, какво правите тук, детектив Менденхол? Провеждам разследване. Това не е достатъчно. Следили сте ме неофициално и искам да знам причината. Да речем само, че не съм тук в качеството си на служебно лице. Кой е убил онзи човек вътре? Нямаше време да обсъждат мотивите и да го проследи. Ако успееха да се измъкнат, щеше да се върне към този въпрос, когато му дойдеше времето. Шериф Драмънт, отвърна той. Хладнокръвно. Пред мене, без да му мигне окото. Видяхте ли го, когато сте се промъквали насам? Видях двама мъже. Влязоха в къщата. Забелязахте ли някой друг? Да е пристигал трети,
Менденхол поклати глава. Не, бяха само двамата. Бихте ли ми обяснили какво става? Видях, че ви водят тук. Вътре лежи убит и бяхте заключен в плевника като. Вижте, нямаме време. Ще има и още убийства, ако не ги предотвратим. Накратко, тук ме доведе разследването ми. Разследването, за което ви разказах и във връзка с което ходих в Сан-Куентин. Всичко води до тук. Качвайте се. Докато заобикаляше от лявата страна на колата, Бош продължи да шепне. Жертвата ми се казва Анеке Есперсен, датчанка. Била е военна кореспондентка. През 91-та четирима бойци от Националната гвардия, участващи в пустинна буря, я упоили и изнасилили по време на отпуск. На следващата година тя дошла да ги търси в Штатите. Не знам дали е щяла да пише репортаж или книга, обаче ги последвала в Лос-Анджелис по време на безредиците. И те използвали прикритието на хаоса, за да я убият. Седна зад вулана, пъхна ключа и запали, като подаваше колкото може по-малко газ. Менденхол се качи до него. В резултат на моето разследване престъпното им сдружение започна да се пропуква. Банкс беше несигурен елемент, затова го убиха. Споменаха, че щял да идва още един, и мисля, че се готвят да отстранят и него. Кой? Казва се Франк Даулър. Даде назаден и започна да се отдалечава от плевника, без да включи фаровете. Защо не убиха и вас? Попита следователката. Защо само Банкс? Защото им трябвам жив за сега. Дръмънт има план. Какъв план? Това е безумно. Докато чакаше в мрака с вилата, детективът бе анализирал всичко и вече знаеше плана на Д.Ж. Д.Ж. Дръмънт. Заради часа на смъртта, отвърна той. Трябвам им жив заради часа на смъртта. Планът е да припишат всичко на мене. Ще заявят, че съм се вманиачил по това разследване и съм тръгнал да отмъщавам за жертвата. Убил съм Банкс, а после и Даулър, но шерифът ме е изпреварил, преди да се добера до Козгров. Дръмънт се кани да ме убие веднага, щом приключи с Даулър. Сигурен съм, че тази история ще го представи като безстрашен пазител на закона, който се е изправил срещу някакво побъркано ченге, за да спаси един от най-достойните граждани на долината, Козгров. И после Дръмънт ще влезе в Конгреса като герой. Споменах ли, че се кандидатира за Конгреса? Караше към шатото. Прожекторите все още не светеха и откъм гората се стелеше мъгла, която сгъстяваше мрака още повече. Не разбирам как Дръмънт изобщо се е замесил. Та той е шериф, за Бога. Шериф е, защото Козгров го е направил шериф. Както ще го вкара и в Конгреса. Дръмънт знае всички тайни. Бил е с тях в 237 рота. Бил е на кораба по време на пустинна буря и в Лос-Анджелис по време на безредиците. Именно той е убил Анеке и Есперсен. И тъкмо по този начин е държал Козгров в ръцете си през всички тези. Млъкна, понеже се сети за нещо. Намали и спря. Мислите му се върнаха към едно от последните неща, казани от Дръмънт, преди шерифът да излезе от плевника. Карл младши щеше да бъде лишен от наследство, ако неговият старец научеше, че е замесен в такива неща. Той ще убие и Козгров. Защо? Защото бащата на Козгров е мъртъв. Дръмънт вече не може да го контролира. Сякаш в потвърждение на заключението му, от шатото се разнесе изстрел. Бош настъпи гъста и те заобиколиха имението и излязоха на обръщалото пред сградата. На 5-6 метра от входа видяха мотор. Хари позна метално синия резервуар и каза. На Даулър е. В къщата се чу нов изстрел. После още един. Закъсняхме. 35. Вратата беше отключена. Бош и Менденхол влязоха, като покриха ъглите от двете страни на касата. Озоваха се в кръгъл вестибюл, в който нямаше нищо друго освен масичка за ключове и поща, дебело овално стъкло върху еднометров кипарисов пън. Продължиха по главния коридор и първо провериха трапезарията и маса, достатъчно дълга, за да побере 12 души, после и дневната, която бе поне 180 квадрата, с две камини насрещу положните стени. Върнаха се в коридора, който обикаляше величествено стълбище и продължаваше към по-малък заден коридор, водещ към кухнята. На пода лежеше кучето, което предишната нощ се бе затичало към Бош. Козмо. Простреляно зад лявото ухо. В същия миг осветлението в кухнята угасна и Хари разбра какво ще се случи. Залегни. И се хвърли на пода зад трупа на кучето. На прага на кухнята се появи сянка и детективът видя барутните проблясъци преди да чуе гърмежите.
Усети, че тялото на животното се разтърсва от куршуми, предназначени за него, и отговори на огъня, стреля 4 пъти към кухнята. Разнесе се звън на разбито стъкло и трясък на нещо дървено. Някъде се отвори врата и затрополиха отдалечаващи се тичащи стъпки. Не последваха повече изстрели. Бош се огледа и видя Менден Хол, свита от дясно до някакъв шкаф. «Добре ли сте?» прошепна той. «Нищо ми няма». Хари погледна към коридора. Бяха оставили входната врата отворена. Нападателят им можеше да заобиколи къщата и да ги изненада в гръб. Трябваше да побързат и да проверят в кухнята. Той се надигна и приклекна, после се хвърли напред, прескочи трупа на кучето и влезе в кухнята. Заопипва дясната стена и натисна 4 ключа. Силните лампи на тавана светнаха. Наляво имаше отворена врата, водеща към заден двор с басейн. Детективът се огледа с насочен напред пистолет. Нямаше никого. Чисто е. Излезе навън и светкавично се дръпна надясно, за да не се очертае на фона на вратата. Тъмната вода в правоъгълния басейн изкреше на строящата от кухнята светлина, но нататък всичко тънеше в мрак. Не се виждаше нищо. «Няма ли го?» попита Менден Хол. «Някъде навън е». Хари се върна през кухнята, за да провери останалата част от къщата и веднага забеляза тъмна вадичка, която приличаше на кръв и изтичаше изпод вратата до грамадния стоманен хладилник. Посочи я на Менден Хол, която го беше последвала, и тя зае поза за стрелба. Бош натисна бравата. Беше килер. На пода лежаха два трупа. Единият беше Карл Козгроув. Другият трябваше да е Франк Даулър. Също като кучето, и двамата бяха простреляни с по един куршум зад лявото ухо. Тялото на собственика на имението беше върху това на Даулър, което подсказваше последователността на убийствата. Дръмънте на Карл Козгроув да повика Даулър. Очистил е Даулър тук, това е бил първият изстрел. След това е убил кучето и накрая Козгроув. Разбираше, че може да е объркал нещо в тази последователност, ала не се съмняваше, че шерифът е използвал неговия пистолет. Не можеше и да не обърне внимание на приликите с убийството на Кристофър Хендерсън преди 14 години. Бяха принудили управителя на ресторанта да влезе в хладилното помещение, след което го бяха екзекутирали с куршум в тила. Менден Хол приклекна и провери труповете за пулс. Бож виждаше, че е безнадеждно. Следователската поклати глава и понечи да каже нещо, но я изпревари пронизителен грохот. «Какво е това, по дяволите?» викна тя. Бош погледна към отворената кухненска врата и после към коридора, от който се разкриваше гледка към входа на имението. Хеликоптерът на Козгроув. И се втурна по коридора. Дръмънте пилот. Изскочиха през вратата и ги обсипа град от куршуми, забиваха се в мазилката и касата. Бош отново се метна на земята, претърколи се напред и този път намери прикритие зад една от бетонните сакси и по край обръщалото. Надзърна на дръба и видя, че хеликоптерът още е на площадката. Роторите му се въртяха и набираха скорост. Погледна назад към осветения отвътре вход на шатото. Следователката лежеше на пода, притиснала едва лявото си око. «Менден Хол!» извика той. «Влизай вътре! Ранена ли си?» Тя не отговори, но изпълзя малко по-навътре. Хари отново погледна на дръба на саксията. Двигателят виеше пронизително, машината скоро щеше да набере достатъчно мощност, за да излети. Вратата на хеликоптера беше отворена, а Лабош не виждаше нищо в кабината. Трябваше да е дръмънт. След осуетяването на плана му заради бягството на детектива сега самият той се опитваше да избяга. Бош изскочи иззад прикритието си и стреля по вертолета. След четвъртия изстрел боеприпасите му свършиха и той се затича обратно към входа на имението. Докато вадеше празния пълнител, приклекна до Менден Хол. «Ранена ли сте, детектив?» Заради резервния пълнител и повтори. «Менден Хол, ранена ли сте?» «Не. Не знам. Нещо ме удари по окото». Бош хвана ръката и я дръпна, но следователката се съпротивляваше. «Дайте да погледна». Тя му позволи и Хари внимателно се вгледа в окото й. Не забеляза нищо. «Не сте ранена, Менден Хол. Сигурно ви е ударила някоя треска или е от праха от мазилката». Тя отново притисна длан към окото си. Виещата турбина навън достигна критична скорост и Бош разбра, че Дръмънт всеки момент ще излети. Изправи се и тръгна към вратата. «Оставете го», извика следователката. «Няма да успее да се скрие».
Хари не й обърна внимание и изтича навън. Стигна до средата на обръщалото в момента, в който хеликоптерът се откъсна от земята. Намираше се на 60 метра от площадката. Вертолетът се издигаше от дясно наляво по край линията на дърветата. Бош хвана пистолета си едве ръце и се прицели в кожуха на турбината. Имаше 7 патрона да свали машината. «Не можете да стреляте по него!» викна Менденхол. Беше излязла и тичаше към Хари. «Не мога ли? Той стреля по нас!» «Не е по правилника!» Тя спря до Бош. Все още притискаше на раненото си око едлан. «Ама е по моя правилник!» «Чуйте ме! Той вече не представлява заплаха за вас! Хеликоптерът отлита! Вие не защитавате ничий живот!» «Глупости!» Бош обаче вдигна пистолета високо и изстреля три куршума в небето. Надяваше се Дръмънд да чуе гърмежите или да види проблясъците на дулото. «Какво правите?» «Карам го да си мисли, че стрелям по него». Отново вдигна оръжието и стреля още три пъти във въздуха, като си запази един патрон за всеки случай. Тактиката му успя. Вертолетът промени посоката си, рязко зави и отлетя зад имението. Шерифът явно се опитваше да се скрие зад сградата. Хари стоеше и чакаше, и след малко го чу. Силно металическо изпръщяване и пърпорещ звук от разбит ротор, бясно въртящ се сред дърветата и сечащ клоните като скоса. За миг настъпи тишина, сякаш в целия свят не се разнасяше нито звук. А после чуха хеликоптера да се стоварва върху склона зад шатото. Над гората се издигна огнено кълбо и изчезна в небето. «Какво стана?» извика Менденхол. «Вие стреляхте далече от него». Бош вече тичаше към мястото на катастрофата, отвърна. Ветрогенераторът. Какъв ветрогенератор? Детективът зави зад ъгъла на сградата и видя по склона дими пламъци. Във въздуха се носеше силна миризма на гориво. Менденхол го настигна и освети пътя им с фенерчето си. Вертолетът беше паднал от по-малко от 50 метра височина, но бе напълно разбит. Склонът отдясно гореше, очевидно откъсналият се резервуар беше избухнал там. Откриха Дръмънд под смачкания покрив на кабината, с натрошени и извити под неестествен ъгъл крайници. Началото му имаше дълбока рана от остро метално парче. Когато Менденхол насочи лъча на фенерчето към лицето му, той реагира и бавно отвори клепачи. «Божичко, жив е!» възкликна следователката. Очите на шерифа я следяха, докато тя освобождаваше тялото му от нападалите останки, ала главата му не помръдваше. Устните му се движеха, но дишаше прекалено плитко, за да може да издаде звук. Хари приклекна, бръкна в левия джоб на якето му и извади GSM-а и портфейла си. «Какво правите?» попита Менденхол. «Трябва да повикаме помощ. Нямате право да местите нищо от место престъплението». Бош не й обърна внимание. Вещите си бяха негови и той си ги взимаше. Следователката извади телефона си, за да се обади за линейка и полиция. През това време Хари опипа другия джоб на Дръмънд и усети очертанията на пистолет. Беше неговият, знаеше го. Погледна Дръмънд и каза. «Нека си остане у тебе, шерифе. Искам да го намерят в джоба ти». Чу, че Менденхол ругае и се обърна към нея. «Не мога да хвана сигнал», каза тя. Бош прокара палец по дисплея на GSM-а си и екранът се освети. Индикаторът за сигнала показваше три чертички. «И при мене няма нищо», каза детективът. И прибра GSM-а в джоба си. «Подяволите!» извика Менденхол. «Трябва да направим нещо». «Нима». «Да», сопна се Менденхол. «Трябва». Хари погледна Дръмънд и каза. «Тичайте в имението. В кухнята видях телефон». «Добре. Веднага се връщам». Бош я проследи с поглед, докато тя се спускаше по склона, след това отново се обърна към ранения и каза тихо. «Сега сме само двамата с тебе». Дръмънд се мъчеше да каже нещо. Хари клекна и доближи ухо до устата му. «Нищо. Не. Усещам», изхриптя шерифът. Бош се надигна и впери поглед в него, сякаш преценяваше травмите му. Дръмънд с огромно усилие успя да отвори уста. Усмихваше ли се? Хари видя по зъбите му рубинено червена кръв. Белите му дробове явно бяха пострадали при катастрофата. Раненият промълви нещо, ала Бош не го чу и отново се наведе. «Какво?» «Забравих да ти кажа. На уличката я накарах да коленичи. И да ме моли». Разтреперен от гняв, Бош рязко се отдръпна, изправи се и се извърна. Погледна надолу към шатото. Менденхол не се виждаше.
Отново се обърна към Дръмънд, лицето му бе разкривено от ярост. Всичко в него крещеше за отмъщение. Детективът клекна и сграбчи ранения за предницата на ризата. После се наведе и заговори през зъби. Знам какво искаш, обаче няма да ти доставя това удоволствие, Дръмънд. Надявам се да живееш дълго и мъчително. В затвора. На легло. В килия, която вони на лайна и пикня. И да дишаш през тръба. Да те хранят през тръба. Надявам се всеки божи ден да си мечтаеш да умреш, но да не можеш да направиш нищичко. Пусна го и се изправи. Дръмънд вече не се усмихваше. Очите му се взираха в собственото му мрачно бъдеще. Бож закрачи надолу по склона. Видя Менденхол да се изкачва с фенерче в ръка. Идват, каза тя. Как е той? Още диша. Как е окото ви? Извадих каквото ми беше влязло. Пари. Кажете им да ви прегледат, когато пристигнат. Мина покрай нея и продължи надолу. По пътя извади GSM-а си, за да се обади на дъщеря си. Снежанка 2012, Бош набра домашния номер на Хенрик Есперсен. В Копенхаген беше 19.00. Датчанинът отговори веднага. Хенрик. Обажда се Хари Бош от Лос-Анджелис. Как сте, детектив Бош? Имате ли новини за Анеке? Гласът му звучеше някак странно, сякаш Хенрик се задъхваше. Сякаш усещаше, че това е обаждането, което е чакал 20 години. Бош не го накара да чака повече. Арестувахме убиеца на сестра ви, Хенрик. Исках да. Ендалик звезда. Звезда най-после дат. Б. Пехре. Бош не знаеше какво означава това на датски, но възклицанието някак си едновременно изразяваше изненада и облегчение. Последва дълго мълчание и той предположи, че събеседникът му, който се намираше на половин свят разстояние, се е разплакал. Беше му се случвало и преди, когато лично съобщаваше такава новина. В този случай бе помолил да отиде в Дания и лично да разкаже всичко на Хенрик и Есперсен, но Отул отхвърли искането му. Лейтенантът все още страдаше след отрицателния резултат от докладната му. Менденхол от БПС беше обявила обвиненията му срещу Бош за безпочвени. «Извинявайте, детектив», каза Хенрик. «Разбирате ли, много съм развълнуван. Кой е убиецът на сестра ми?» Казва се Джон Джеймс Дръмънд. Не го е познавала. Тъй като не последва отговор, Хари запълни тишината. «Хенрик, може да се появят журналистически материали за ареста. Сключих сделка с един репортер от Берлингския тиден в Копенхаген и той ми помогна в разследването. Трябва да му се обадя». Отново мълчание. «Хенрик, чувате ли ме?» «Този Дръмънд. Защо я е убил?» «Защото е смятал, че така ще си спечели благоразположението на един изключително влиятелен човек. Това им е помогнало да прикрият друго престъпление срещу сестра ви. Той в затвора ли е?» «Не още. В болница е, обаче скоро ще го преместят в затворническата болница». «В болница ли? Ранихте ли го?» Бош разбираше чувствата, които се крият зад този въпрос. Долавяше надеждата. «Не, Хенрик. Той се опита да избяга. С хеликоптер. И се разби. Никога повече няма да може да ходи. Гръбначният му стълб е счупен. Лекарите смятат, че е парализиран от шията надолу. Според мен това е добре. Вие как смятате?» Хари не се поколеба. «Да, Хенрик, аз също смятам така. Казвате, че убийството на Анеке му е донесло власт. Какво имате предвид?» През следващите 15 минути Бош обобщи историята от гледната точка на съучастниците. Кои са и какво са извършили? Военното престъпление, за което е споменала Анеке. Завърши с края на следствието, смъртта на Банкс, Даулър и Козгров и изпълнението на заповедите за обиск на два имота и един склад, притежавани или наети от Дръмънд в окръг Станислаус. Намерихме дневник, в който сестра ви е описвала хода на разследването си. Дръмънд поръчал да го преведат още отдавна. Явно е използвал различни преводачи за отделните части, за да не може никой да научи цялата история. Той беше ченгей и сигурно е излъгал, че материалите са свързани с случай, върху който работи. Сега този превод е при нас и дневникът обхваща всичко още от случилото се на кораба, или поне каквото си е спомняла тя. Според нас е бил в хотелската и стая и Дръмънд го е откраднал, след като я е убил. Това е едно от нещата, чрез които е контролирал другите си съучастници от кораба. Може ли да получа този дневник?
Не още, Хенрик, но ще го копирам и ще ви го пратя. Когато се стигне до съдебен процес, той ще е едно от веществените ни доказателства. Отчасти това е и причината да ви се обадя. Ще ми трябват образци от почерка на сестра ви, за да потвърдим автентичността на дневника. Имате ли писма от нея или нещо друго с нейния почерк? Да, имам няколко писма. Може ли да ви пратя копия? Те са много важни за мен. Нищо друго не ми остана от сестра ми. Само те и нейните снимки. Тъкмо за това Бош беше помолил да отиде лично. За да се срещне очи в очи с Есперсен. Отул бе обявил искането му за шашма, опит да си уреди почивка за сметка на данъкоплатците. Хенрик, ще ви помоля да ми имате доверие и да ми пратите оригиналите. Имаме нужда от тях, защото графолозите правят сравнението и възоснове на това колко силно натиска пишещият върху някои букви и правописни знаци, такива неща. Съгласен ли сте? Обещавам да ви ги върнем невредими. Да, разбира се. Имам ви доверие, детектив. Благодаря, Хенрик. Ще ви помоля да ги пратите колкото може по-скоро. Първо ще се свика така нареченият разширен състав съдебни заседатели и ще трябва да проведем експертизата преди да представим дневника. Освен това, Хенрик, възложиха делото на много добър прокурор и той ме помоли да ви попитам дали ще се съгласите да дойдете в Лос-Анджелис за процеса. Последва дълга пауза. Трябва да дойда, детектив, отвърна накрая и Есперсен. Заради сестра ми. Бях сигурен, че ще отговорите така. Кога да дойда? Сигурно няма да е много скоро. Както казах, първо е разширеният състав съдебни заседатели, а после винаги има забавене. Колко време? Ами, състоянието на Дръмънд може би ще позабави нещата, а после и неговият адвокат. В нашата система виновните имат много възможности да отлагат неизбежното. Съжалявам, Хенрик. Знам, че сте чакали дълго. Ще ви държа в течение за... Ще ми се да го бяхте застреляли. Да е мъртъв. Разбирам. Трябвало е да умре като другите. Хари се замисли за шанса, който бе имал на хълма, след като Менденхол го беше оставила сам с Дръмънд, и повтори. Разбирам. Отговори му мълчание. Хенрик. Чувате ли ме? Извинете ме. Изчакайте момент. Бош го разбираше. Отново му се прииска да може лично да се срещне с този човек, изгубил толкова много. Отул му беше напомнил, че Анеке и Есперсен е мъртва от 20 години. Хората го били преживели и лейтенантът нямал основание да му подпише командировка чак до Копенхаген само за да съобщи лично за ареста на най-близкия родственик на жертвата. Докато чакаше, Бош вдигна поглед над степта на кабинката си като войник, надничащ през амбразура. Отул случайно стоеше на прага на кабинета си и обхождаше с очи отдела като средновековен феодал, оглеждащ владенията си. Лейтенантът си мислеше, че всичко се свежда до числа и статистики. Нямаше и представа какво всъщност вършат. Изобщо не подозираше за мисията. Накрая Отул стигна до Бош и погледите им за миг се срещнаха. И по-слабият се извърна, лейтенантът влезе в кабинета си и затвори вратата. Докато чакаха линейката и полицията на хълма, Менденхол беше разказала на Хари за разследването си. Съобщи му неща, които го изненадаха и нараниха. Отул просто се възползвал от възможността да попритисне Бош, но първоначалната причина за докладната не бил самият той. Сигналът идвал от Шон Стоун, който подал жалба от Сан Куентин, твърдял, че детективът го изложил на опасност, като го привикал в стаята за разпит, и така имало риск да го нарочат за доносник. След като разпитала всички страни, следователката стигнала до заключението, че Стоун повече се страхува да не се лиши от вниманието на майка си, отколкото да не го помислят за доносник. Надявал се жалбата му да развали отношенията между Хана и Хари. Бош още не бе повдигнал този въпрос пред Хана и се колебаеше дали да го направи. Боеше се, че в крайна сметка планът на сина й може да успее. Единственото, което Менденхол отказа да му разкрие, бяха собствените й мотиви. Не пожела да му обясни защо го е следила неофициално. И на Хари не му оставаше нищо друго, освен да изпитва признателност, че го е направила. Детектив Бош. Да, Хенрик. Отново последва дълго мълчание, а после и Есперсен каза. Не знам. Смятах, че ще е различно, нали разбирате? Гласът му бе напрегнат от вълнение. Защо? Нова пауза. 20 години чаках това обаждане. И през цялото това време си мислех, че ще се освободя.
Знаех, че винаги ще скърбя за сестра си. Обаче мислех, че ще се освободя от другото. От кое, Хенрик? Попита Бош. Макар да се досещаше за отговора. От гнева. Все още изпитвам гняв, детектив Бош. Хари кимна и сведе поглед към бюрото си, към снимките на всички жертви под стъкления плот. Дела и лица. Очите му се плъзнаха от Анеке и Есперсен към другите. Онези, за които още не беше направил нищо. Яс, Хенрик, отвърна Бош. Яс. Благодарност. Авторът изказва своята признателност на хората, които помогнаха за справките и написването на този роман. Сред тях са детективите Рик Джексън, Тим Марсия, Дейвид Лемкин, Ричард Бенгтсън, както и Денис Войчеховски, Джон Патън, Карл Сейбър, Перли Истенфорд, Лори Пепър, Бил Холоднак, Хенрик, Бастун, Линда Кенъл, Аси Лучник, Бил Маси, Памела Маршал, Джейн Дейвис, Веда Ризо и Дон Пирс. Благодаря и на писателката Сара Бледен за помощта и с преводите на датски. Музиката на Франк Морган и Арт Пепър също неимоверно ме вдъхновяваше. Много благодаря на всички.